Очевидно е много рано за обитателите на тази къща. Е, аз какво да седя тук и да ги чакам да се събудят? А, не! Поне вие сте будни. Много се радвам, че не се излежавате лениво между завивките, защото предстоят събития, за които ще се говори дълго време. Сега трябва да отида да събудя собственоръчно обитателите на тази заспала къща. Какво според вас не е правилно да се каже собственоръчно? Грешите, съвсем правилно е. Сега ще видите защо. Пития, събуди се, време е за ставане. Ето това се казва да събудиш някого собственоръчно. Уау, Едрин! Колко е часа? Какво ти става? Дай си ми завивката. Отивам да събуди останалите и ви чакам във всекидневната. Имам да ви кажа нещо изключително важно. Сега ще споделя с вас за какво съм толкова развълнувана. В местния театрален клуб ще бъде поставена операта «Вълшебният стрелец». Поканили се режисьор от столицата. Ще участват само изпълнители и аматьори. Знаете ли какво е аматьор? Това е човек, който прави това, което не трябва. А това, което не му е работа. Например, обущар, който играе футбол. Или фризьорка свири на виолончело. Или учител по трудово обучение, който е станал депутат в Народното събрание. Ето това е аматьор. И понеже в тази постановка има доста роли, режисьорът ще направи кастинг, за да избере на кого да даде тези роли. Знаете ли какво е кастинг? Това е разпределяне на ролите. Който иска да участва, отива при режисьора и прави нещо, за да му се хареса. След това режисьорът решава на кого да даде ролята. Знам, ще кажете, вълшебният стрелец е опера и който иска да участва, трябва да умее да пее добре. Това е така, но само до известна степен. Най-важното е режисьорът да те хареса. Сигурна съм, че всички ще искат да участват и затова дойдох да ги събудя. Сутрин Уендалин предизвикала голяма суматоха. Да, и не можах да се наспя. Ставало въпрос за някакво театрално събитие. Щяло да има кастинг, чудо голямо. Това е интересно. Чудо си как госпожица Уендалин не е успяла да ви събуди. Аз преди малко се прибрах. Ха-ха-ха, разбирам. Бях на гости при една стара приятелка от другата страна на езерото. И понеже стана късно... Да, разбирам. Ами, срещнах Неда, обаче от нея нищо не може да си изкопчи. Трябва да й вадиш думите с Ченгел. В театралния клуб ще поставят нещо. Май опера. Опера? Коя опера? Ами не разбрах нещо свързано с някакъв стрелец. Всеки, който иска, може да се яви на кастинга. Това е интересно. И всички са поудели. А какво трябва да се направи, за да... Всеки, който се яви, трябва да изпълни нещо по своя избор, каквото и да е. Ти няма ли да се явиш? Да не съм луд. Знаеш ли, че има такова съзвездие? Стрелец? Да, съзвездието Стрелец. Сега вече знам. Слуши ли смирнето? Не, но така ще ми е по-лесно да ви слушам. Стрелец е зодиакално съзвездие. Простете, не исках да ви попреча. Няма нищо, няма нищо, му си пускал. Влизайте, влизайте. Как сте? Седнете. Вие тук какво така? Упражнявам се за кастинга. Подготвям една моя хореография. Танц на съдбата. Малко е драматичен. Искате ли чаша сок? Да. С удоволствие ще пия сок. Тъкмо ще си направя кратка почивка.
Простете, трябваше първо на вас. Няма нищо. Вие сигурно няма да участвате в кастинга. Напротив, ще участвам. За мен ще бъде едно приятно разнообразие. Разбира се, с вашата професия. Какво сте подготвили? Танц? Сигурно рецитация. Ще пея. Аз и преди съм участвал в любителски спектакли. Много любопитно. А вие, гледам... Танцувам. От малка това ми е хоби. И сама си измислям стъпките. И на мен ми е хоби. Така ли? Не, да пея, не да танцувам. А, да. Поканих режисьорката да проведе кастинга тук. Така ще е най-удобно за всички. Това е добра идея. Моля? Нищо. Знаете ли, че бащата на Вебер е бил чичо на жената на Моцарт? Не ви разбрах. Бащата на Вебер е чичо на Констанца Вебер, която е жена на Волфганг Амадеус Моцарт. О, кой беше Вебер? Как кой? Автора на операта Вълшебният стрелец. Ама така кажете. Излиза, че те са били братовчеди. Кои? Вебер и Констанца. Не. Не. Е, той е бил чичо на Констанца Вебер. Има предвид Вебер син. Не Вебер баща. Вебер син е бил братовчед на Констанца Вебер, жената на Моцарт. Да. Да, не бях се замислял. Да, да, да. Просто винаги е объркващо, когато хората с едно и също име. А и този Моцарт постоянно се е мотаял наоколо. Е, няма как бил е женен за Констанца Вебер. Няма как, да. Горкият. Заобиколено толкова много хора с едно и също име, аз бих полудяла. Тя си е сменила името. Кой? Констанца. Констанца? Защо ще си сменя името? Как защо? Защото се е омъжила. Като се е омъжила, е станала Констанца Моцарт, не Констанца Вебер. Да, разбира се. Това е било голямо облегчение за него. За кого? За Волфганг? Не за Вебер. За кой Вебер? Не знам. Нещата се усложняват, когато хората са с едно и също име. Да, така е, да. Изобщо как може да сме сигурни? Кой е написал операта Вълшебният стрелец? И как кой? Вебер! Ама Вебер кой? Вебер син? Баща Вебер? Констанца Вебер? Синът! Той се казва Карл Мария Фридрих Ернст фон Вебер. Да, какво дълго име! Благозвучно! Вие знаете много неща за тази фамилия. Да, признавам си. Защо не ми разкажете нещо повече за операта, за Вебер? С удоволствие. Значи, Карл Мария Фридрих Ернст фон Вебер е роден в градчето Ейтин през 1786 година. Неговият баща, чичото на Констанца Вебер, жената на Моцарт, приличал на герой от романтична легенда. Той бил професионален войник, печатар, музикант, бродещ актьор. Малкият Карл пътувал в фургона на баща си от град на град и първите му впечатления са от живота на комедиантите. Музикалното му дарование се проявило рано и в Залцбург той започнал да учи при Михаел Хайден, брат на великия композитор Йозеф Хайден. Вебер започнал да композира на 10 години, а на 17 вече бил концертиращ пианист. По това време е написал първите си опери. Силата на любовта и виното. Нямата горска девойка. И други. След като навършва 20 години, става капелмайстор в оперните театри на Карлсруе и Штутгарт.
По това време пише операта Силвана. После пътят му на музикант го отвежда в Дрезден. Това става през 1820 година. Вече е написал операта Вълшебният стрелец. И първата й постановка се осъществява през 1821 година. Впрочем, истинското име на операта Вълшебният стрелец е Свободният стрелец. Но в Германия е преименувана на Вълшебният стрелец поради цензурни причини. Вебер починал на 40 години. И неговата последна опера е Оберон. Мусио Паскал, разказът ви беше много вълнуващ. Благодаря. Аз ви благодаря за сока и за отделеното време. Но трябва да се оттегля, за да поработя малко, трябва да се поразпея. Разбира се. Стрелец е едно от зодиакалните съзвездия. Знаеш ли как можем да го открием на небето? По-голямата му част е в Млечния път, точно там, където се намира центърът на нашата галактика. Аха. Стрелец е съзвездие, което лежи на юг от небесния екватор. Можем да го открием между зодиакалните съзвездия Козирог и Скорпион. Най-добре може да се наблюдава през нощите на юли и август. С просто око могат да се наброят около 115 сравнително слаби звезди. В посока на това съзвездие се намира центърът или ядрото на нашата галактика, която наричаме Млечен път. Въпреки че ядрото е огромно и в него е струпано огромно количество звезди, то не се вижда. Причина за това е, че между него и Земята има голям рой облаци от тъмна материя и мъглявини, които поглъщат светлината на ядрото. То може да се наблюдава на снимки, направени с телескопи, които работят в областта на гама-лъчите и инфрачервените лъчи, както и при наблюдения с радиотелескопи. Съзвездието Стрелец е заобиколено от съзвездията Козирог, Микроскоп, Телескоп, Южна корона, Скорпион, Змиеносец, Змия, Щит и Орел. На древните карти са го изобразявали като кентавър, който държи лък и стрела. Знаете ли, вие разказвате така добре, че всеки път ми става много интересно. Радвам се, че е така, Яворе. В такъв случай ще ти разкажа за по-ярките звезди, които можем да наблюдаваме в това съзвездие. Нямам сили да ви се противя, така че давайте. В съзвездието Стрелец много голям брой от звездите носят собствени имена, въпреки че не са много ярки. Звездата, означена с гръцката буква Алфа, не е най-ярката в това съзвездие. Нейното име е Рукбат, а звездната й величина е 3,9. Звездата Бета на съзвездието Стрелец или Аркап е визуално двойна звезда. Аркап Приор е по-ярка и е със звездна величина 3,9, а Аркап Постериор е по-слаба и е със звездна величина 4,2. Звездата Гама е по-ярка от Алфа и Бета. Нейното име е Алнасъл, а звездната й величина е 3. Следващата буква от гръцката азбука е Делта. С нея е означена звездата Каос Меридионалис. Тя е по-ярка от всички описани до тук звезди, а звездната й величина е 2,7. Означената с Епсилон звезда се нарича Каос Аустралис.
тя е още по-ярка и звездната й величина е 1,8. Следваща поред е Дзета. Нейното име е Асцела, а звездната й величина е 2,6. Звездата, означена с гръцката буква Ета, е жълта звезда. Звездната й величина е 3,1. Звездата Сигма е една от ярките звезди в съзвездието, със звездна величина 2. Нейното име е Нунки. От звездите със собствени имена трябва да споменем още Каос Бореалис, която има звездна величина 2,8, и съвсем малко по-слабата Албалдах, чиято звездна величина е 2,9. Важно ли е това, че много звезди имат собствени имена? Не е важно, но е любопитно. Защо? Защото има много съзвездия, в които нито една от звездите няма собствено име, а са обозначени с букви от гръцката азбука. Алфа, бета, гама. В Стрелец звездите имат имена, но не са много интересни. За сметка на това, в това съзвездие има много интересни небесни обекти. Стрелец е съзвездие, което е много богато на космически обекти. М20 е газова мъглявина, наречена Трифида. В тази мъглявина се намира област, в която се образуват нови звезди. В М20 могат да се открият някои от основните типове мъглявини, известни на астрономите. Червеникавите емисионни мъглявини дължат цвета си на излъчването на ионизираните водородни атоми, от които основно са образувани. Отражателните мъглявини светят в синьо, защото космическия прах, от който са съставени, отразява светлината на звездите. Най-силно отразявана е синята светлина. А когато на фона на по-светли участъци има плътни облаци от прах, се появяват тъмните мъглявини. Ярката червена емисионна мъглявина е разделена на три почти равни части от тъмните ивици на плътни прашни облаци. Тази светеща в червена област е обкръжена от синя отражателна мъглявина. Мъглявината Трифида може би се намира на около 5000 светлинни години от Земята. Друга забележителна мъглявина е М8, която носи името Лагуна. В нея има голямо количество астрономически обекти. Това е голяма емисионна мъглявина, която се намира на около 5000 светлинни години от Земята. Тя е разделена от ивици тъмни прашни облаци. В мъглявината Лагуна се намира и разсеяно звездно струпване, както и няколко области, в които се образуват нови звезди. Мъглявината М17 или Омега също се намира на около 5000 светлинни години от Земята. Тя се нарича още и Подкова. Това е красива емисионна мъглявина, подобна на Лагуна, но не толкова ярка. Интересен космически обект е NGC 6822, наречена още галактиката на Бърнард. Това е малка неправилна галактика, разположена сравнително близо до Млечния път, на около 1,5 милиона светлинни години. От наша гледна точка тя изглежда почти правоъгълна. Тази галактика е характерна с това, че в нея се намират много зони, в които ионизиран водород обкръжава млади звезди, а голямо количество емисионни мъглявини се забелязват в близост с малката галактика. В съзвездието Стрелец могат да се наблюдават и много звездни струпвания. Е, вече трябва да си доволен. Напълно. Аз знам и още неща за съзвездието Стрелец. Това е добре, но аз имам много работа. Разбирам. Разбирам.
А вие с какво ще се явите на кастинга? Още не знам. Може да разкажа някоя легенда. Пожелавам ви успех! Олей! Какво правите? Чистя пушката. И защо чистите пушката? Готвя се за кастинга. И защо ви е пушката? Как се казва операта? Вълшебният стрелец. На кастинга ще демонстрирам точна стрелба. Вие? Аз съм изключително добър стрелец. Направо вълшебник. Няма как да стане. Ще стане. Затова чистя пушката, да няма засечки. Аз ще се явя на кастинга с демонстрация на точна стрелба. Вие? Да. Моята пушка вече е изчистена и излъскана. Е, значи ще се явим с един и същи номер. Не, няма. Защо? Защото показва липса на въображение. Да хвърляме жреби. Ще се състезаваме. Който победи, той отива на кастинга. Яворе, ела тук. Вие какво въстание ли ще вдигате? Не се прави на острумен. Пан Коперник, подайте ми една ябълка. Моля! Не мърдай! Кой ще е пръв? Аз, разбира се. Защо пък вие? Защото съм дама. Аз пък съм по-стар. Мога да ви бъда пра-пра-пра дядо. Годините изобщо не величат. Ама ръцете ми треперят. Я не преигравайте. Добре, да вие сте първа. Който пръв оцели ябълката, той ще иде на кастинг. Добре. Много вкусна ябълка. Аз мисля да продължавам с чистенето. Hinterfor, das feinen Schatz ich nie verlor. Genug der Fosse genau, nun halte, komm herbei. Nur unterschreibe ich hier als Zeuge dies Papier. Indes als Zeuge Nummer zwei.
Boy, halt mir den Schuppenstelch herbei!